Чорбаджийска луканка. Необходими продукти: 500 г свинско месо, 500 г телешко месо, 200 г сланина, една супена лъжица сол, една супена лъжица кимион, една супена лъжица черен пипер, 2 супени лъжици червен пипер, черва. Начин на приготвяне: смляното 2 пъти месо разделете на 2 части. Едната поръсете с подправките, а с другата застелете първата. Оставете каймата така за едно денонощие. Измесете и напълнете в черва. През първите 3 дни леко минавайте луканките с стъклено шише, за да се сплескат, като не бива да натискате много. Денем ги оставите на сухо и проветливо място, а вечер ги притискайте с нещо тежко. Когато са изсъхнали достатъчно, ги увийте в пергаментова хартия и ги приберете в съндъче между дървесна пепел. Така могат да останат годни за консумация до 6 месеца. Могат, разбира се, да се изсушат и на тераса. Чорбаджийската луканка е уникална. Да ви е вкусно!